току-що кацнахме на летище Бен-Гурион в Тел-Авив. Може да останете седнали по местата си с закопчани предпазни колани до окончателното спиране на самолета и до изгасване на светлинния сигнал за колани. Температурата на въздуха в Тел-Авив е 29 градуса по Целзий, а часът 18.30 местно време. Моля ви да се уверите, че сте взели целият си ръчен багаж и лични вещи при напускане на самолета. Екипажът и командир Димитров и Горичи изпращат от компания България за своето пътуване. Вярваме, че полетът беше приятен за вас и ще се радваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Благодарим, желаем приятна вечер и довиждане. Ladies and gentlemen, have to stand at 10.